готов проект за наш клиент от videoimoti.com. По случай новогодишните празници, колегите направиха подарък – сет от допълнителни рендери, за да покажат колко красив и уютен ще бъде този дом по същото време до година. Тези от вас, които имат нужда от дизайн и визуализация, могат да се възползват от услугите ни след 6 януари. Ще отговаряме на всички запитвания, щом отворим врати след празниците. За нас това беше една вълнуваща, изпълнена с приятни предизвикателства година. Поставихме начало на редица нови услуги, които да улеснят нашите клиенти при сделките с недвижими имоти и при дизайна и строително-ремонтните работи. Благодарим на всички, които повярваха в нас. През идващата нова година ще работим с още по-голям ентусиазъм в услуга на хората, които избират да ни се доверят. Весело посрещане на новата година, приятели! Нека тя ви донесе здраве, щастие и успехи във всяко начинание!